Уважаеми господин Танев, моят въпрос е свързан с публикувания проект за правилник на Фонд научни изследвания. Той беше подложен на публично обсъждане на 25 ноември. Приключи публичното обсъждане. Справката, която направих вчера, видях, че правилника все още не е приет, не е публикуван като официален документ от страна на МОН. Но като се съгласяваме, че беше необходим нов правилник, като се съгласяваме с факта, че той доста подробно разписва редица процедури, които са необходими, за да може съответно Фонд научни изследвания да работи, особено след злополучната сесия 2012 година, когато имаше, знаете, сериозен проблем с финансирането на научни проекти. Все пак в мен буди недоумение някои съществени промени, които се предлагат в правилника, и те са свързани в няколко направления. Първо, забраната съответно участващите научни работници, асистенти, докторанти да получават заплащане във връзка с изпълнението на проектите. Това за мен мога да го класифицирам като безобразие от гледна точка на това, че знаете, системите, особено на БАН, Селскостопанска академия, от 2010 година заплатите са пренебрежимо ниски и се изравниха с заплатите на най-ниско квалифицирания труд. И тази, съответно, как да кажа, желанието на Министерството да ограничи заплащането по тези проекти, което беше преди факт, създава изключително много трудности да бъдат реализирани качествени проекти. И второто нещо, което също буди недоумение от гледна точка на проекта на правилник на Фонд научни изследвания, е възможността отново неправителствени организации да кандидатстват, които нямат съответния научен капацитет, но имат възможности да бъдат достатъчно гъвкави, да привличат колективи. И втория въпрос е свързан с това. Как ще преодолеете наплива на тези неправителствени организации за участие в конкурсните процедури? Благодаря, госпожо Бачварова. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаема професор Бачварова. Работата по новия правилник започна отдавна, от години. Особено много тя беше активирана през 2014 година. Сегашният вариант, списването му започна в август месец и в него основен автор е професор Вейселов, който е на изпълнителния съвет ръководителя в момента под супервизията на ресорния заместник министър професор Костадинов. Проектът е изготвен на базата на съществуващите в момента на съществуващата в момента законодателна база. При всички случаи това, което ние предлагаме, има големи предимства пред това, което заварихме, което беше разумно спряно и не получи съгласуване от Министерството на финансите. В момента новият правилник създава все пак ясно дефинирани, конкретни устойчиви правила и процедури за работа на фонда. Бих добавил много по-голяма самостоятелност, като той сам избира своите органи вече, почти без каквато и да било намеса на Министерството. Погрижили сме се да има повече от стандартният минимум от гарантирани инструменти за прозрачност при вземането на решение и независимост. Създадени са условия за финансиране на най-добрите научни проекти на основата на обективно оценяване на проектните предложения от най-компетентните възможни независими национални и международни оценители. В управлението и оперативната работа на фонда са само водещи учени от страната. Тоест, те имат една много голяма автономия от този момент нататък. Ние считаме, че този фонд тепърва трябва да се развива в посока или на правителствена, или на изпълнителна агенция към Министерството, като наделява второто, като наша политика, но още не сме обсъдили. Вярно е, че в член 44 от проекта
се посочва, че в конкурса на фонда може да участват учени и колективи от учени, от установени в България научни организации и юридически лица, които извършват научна и изследователска дейност и разпространение на ресурсите от тях, чрез преподавателска дейност, научни форуми или научни публикации в съответствие с действащото законодателство. Не мисля, че това по някакъв специфичен начин отрязва възможността на млади учени да участват в работата, при условие, че това са колективи, които включват в себе си и хора с по-висок опит. Не мога да довърша в момента. Благодаря ви, министър Танев. Професор Бъчварова, заповядайте за вашата реплика. Благодаря, господин председател. Господин министър, вие наистина не ми отговорихте на двата конкретни въпроса, като ви похвалих, че правилника общо взето подробно разписва процедури. Все пак имах два конкретни въпроса. Първо, заплащането значително се намалява и младите учени нямат никакъв стимул да участват в научни проекти, защото вие не само, че ще ги ограничите в заплащането, но в същото време ще разработвате тепърва методика колко трябва да получават. По отношение на въпроса, свързан с прозрачността на процедурите. Въпросът е какво финансира фонд научни изследвания. Във всички европейски държави финансира фундаментални изследвания и почти не се допускат разработване на каквито и да е било приложни продукти. При вас правилника се промъква изречението, че ще има и прототипи. Господин Лукарски има програма конкурентна способност, има иновации, където бизнеса ли, който иска приложна организация, може да направи прототип. Но фонда с 18 милиона да го давате възможност и да разработва прототипи означава, че вие отново търсите така вратата, отваряте вратата за това неправителствения сектор да продължава да източва фонда, така както беше 2012 година, когато знаете, че се освоиха от неправителствени организации огромни ресурси в тази посок. И другото нещо, пак в вашия правилник пише, че изпълнителният съвет може да разработи процедура за изисквания за научен капацитет. Ма това може, не може. Кой да го разбере? Значи аз кандидатствам, събираме си трима човека, наемам пет човека от БАН и вече имам научен капацитет. А фонда може и да не ми изиска капацитет или каквато и да е било дейност в тази насока. Иначе, приветствам ви, че сте работили по дейността или правилника на фонд научни изследвания, но прецизирайте тези неща наистина да имаме максимално усвояване на средствата наистина за фундаментални изследвания на тия научни организации, които имат право да кандидатстват, да си получат и възнагражденията за това. Иначе пренебрегваме абсолютно всички правила. Някой работи и нищо не получава за това. Благодаря ви, професор Бъчварова.